От Виница Сашо тръгва с колата. Бизнес планове му светят в главата. Кичево държи той най-добрата кръчма. Който влезе там, от кеф ще се измъчва. Чува отдалеч той даже през стените, къде се въртят на хората парите. Тясно, там се пие здраво, там ни е прекрасно. Сашо черпи бодро, слуша новините, как да завърти пак на всички ни главите. Ей го пак се случва, нещо май дочу. С нов имот в селото, Сашо се прочу. Хей, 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 Сашо е гей. Бизнес си купува, хич не му дреме, ей. В стаичката пие, вдигаме банкет. Сашо е на масата, всичко е наред. Хей, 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 Сашо е гей. Бизнес си купува, хич не му дреме, ей. В стаичката пие, вдигаме банкет. Сашо е на масата, всичко е наред. Хей, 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 Сашо е гей.